Здравейте на всички и добре дошли в e-commerce academy и поредицата електронна търговия за творци. Аз съм Никола Ючев и в следващите 8 епизода ще се опитам да бъда полезен на онези от вас, които се занимават с ръчно изработени продукти, както и с други видове творчество, и се опитват да ги продават в онлайн пространството. В поредицата ще си поговорим за това как може да създадете своята бранд идентичност, как да я оформите графично, как да създавате различен вид съдържание за различните канали, които ще използвате, за да докарате трафик към вашият онлайн магазин, как да създадете този онлайн магазин, като предварително, разбира се, подготвите продукти, наименования, описания, снимки и всичко, което е необходимо, за да представите продуктите си по най-добрият начин. Горещо ви препоръчвам да бъдете част от поредицата, като задавате въпроси и правите коментари под видеята, за да може всяко следващо видео да бъде максимално полезно за вас. Правим тази поредица в партньорство с нашите приятели от Settle, за които ще ви кажа малко повече само след малко. А в описанието на това видео ще намерите още много интересни и полезни ресурси, които горещо ви препоръчвам да разгледате. Да започваме! Преди да навляза в темата, може би е редно да ви кажа как изобщо се роди идеята за тази поредица. Моя позната, която се занимава с ето тези картини от скандинавски мъх, ми сподели, че започва да ги продава в онлайн пространството. Веднага реших, че се е наумила да прави онлайн магазин и си казах, защо пък да не й помогна. Тя ме контрира и каза, че няма да прави онлайн магазин, защото е решила да ги продава чрез фейсбук групи, които са пълни с много хора, които продават и купуват различен тип ръчно изработени неща. Любопитството ми сработи, влязох във фейсбук и веднага проверих какви са тези групи. И знана да ми беше голяма, защото това според мен не е електронна търговия. Това са едни групи, в които хора публикуват съобщения от сорта на Здравейте, търся си подарък за 8 марта, моля за вашите предложения. След което много търговци започват да правят своите предложения в съобщения и често се случва да има повече от 200-300 коментара. Това според мен е супер загуба на време, както за самите творци, така и за хората, които търсят конкретен продукт. Аз бих го сравнил с това, да речем аз да отида в един търговски център, да седна на едно кафене и да кажа, търся си подарък за Свети Валентин. Моля за предложения. И на место аз да обикалям по магазините и да търся това, което ми трябва, магазините да се редят при мен и да ми предлагат различни неща, без да има някакво значение за тях вид, марка, цена или каквото и да е било друго като характеристика, което ме интересува. Това не е логиката на търговията и според мен това не е много добре работещ вариант. Разбира се, това всеки търговец да си има своя собствено уместенце, където да продава своята стока е много по-добро решение и сега ще ви кажа защо. Причина номер едно. Ideata! Затова да имате електронен магазин е да създадете листинги за вашите продукти, като от един листинг да продадете много бройки. Един листинг, много продажби. Един листинг, много продажби. Така създание на организацията на вашия бизнес, вие ще имате много повече време за това да създадете повече бройки от продукта, който предлагате, да подобрите качеството му, да експериментирате с нови материали и въобще да се занимавате с други дейности, освен това да правите постоянно предложение на някакви хора, които май-май не са много Сигурен, че искат да ви бъдат клиенти. Причина номер две да имате свой собствен онлайн магазин е това, че когато хората попаднат в него, те избират само и единствено между вашите продукти. Не ви сравняват с конкуренцията. Да, разбира се, те имат възможността да излязат от вашият онлайн магазин и да сравнят продуктите ви с продуктите в други онлайн магазини, но веднъж, когато са при вас, те сравняват вашите продукти с други ваши продукти. Също така, ако всичко при вас е добре организирано, като цветове, описания, наименования, снимки и всичко по магазина е направено изрядно, тогава вероятността те да запомнят вашият брандинг, начина по който всичко е организирано при вас, е много голяма и дори да не ви станат клиенти веднага, след това вероятността да се върнат е много по-голяма. Тъй като сме много рано в поредицата, няма изобщо да навлизам за възможностите, които вие имате да ги привлечете отново или пък докато са при вас инструментите, които може да използвате, за да ги мотивирате да купят. За това ще си говорим малко по-късно. И причина номер 3, която е не по-малко важна от първите две. Всъщност, когато си имате свой собствен онлайн магазин, вие не зависите от канали, които се контролират от някой друг. Да, вярно е, че във Facebook групите има много хора, но пък вие не знаете дали в дален момент няма да бъдете блокирани или пък изхвърлени от тази група по една или друга причина. Фейсбук не се използва за директни продажби. Фейсбук се използва за трафик към вашия собствен онлайн магазин. И след като вече знаете кои са причините да си имате свой собствен онлайн магазин, предлагам ви да преминем към едно от важните неща, които съм запланувал да си говорим в нашата порейца. А именно, изграждането на вашата бранд идентичност. Тя ви помага за това потребителите да ви различат от вашите конкуренти. Това може да се случи чрез графични знаци, шрифтове, които използвате, различен тип послания, цветове, цветове на опаковките, начин по който подготвяте продуктите и много-много други неща. На практика аз ще ви го демонстрирам, като създам някакъв вид идентичност на продуктите, които моята позната продава и всъщност ние ще създадем един цял онлайн магазин с всички негови елементи в следващите епизоди. Истината е, че за бранд идентичността на една компания се грижат много-много хора и си е цяла наука, но все пак всеки е стартирал от някъде и затова аз ви предлагам да започнем с малки стъпчици да създаваме вашата, а и бранд идентичността на бизнеса с продажба на картини от скандинавски мъх. Първите стъпки, които ще направим, са да се изберем име, да проверим дали е свободен нашия домейн и да създадем някакъв графичен знак, който бихме могли да ползваме навсякъде в дигиталното пространство. Когато става въпрос за бизнес име, много често хората блокират, защото смятат, че трябва да измислят нещо свръхоригинално, което никой никога не е използвал и никога никой не е чувал. Това във 21 век е доста трудно. Затова аз имам две насоки за вас. Първо, опитайте се да запазите името максимално кратко и лесно за произнасяне. По този начин хората ще го запомнят. След като измислите името, обадете се на 5-6 ваши приятели и им разкажете за създаването на този бранд. Кажете им името и влезте в кратка дискусия с тях, без да ги мотивирате и без да ги карате да запомнят това име. След няколко дни се обадете отново на тези ваши приятели и ги попитайте дали си спомнят дискусията за този бранд и конкретно дали си спомнят бранда и неговото наименование. Ако те го помнят, това означава, че този бранд е измислен така, че лесно се запомня. Това е добър инструмент. Ако не са го запомнили, измислете ново име и го приложете отново. Втората ми препоръка е, щом се занимавате с ръчно изработени продукти, не се ограничавайте само до сферата, в която работите. Тоест, не си избирайте име, което е строго обвързано. По-скоро изберете нещо по-общо, защото не се знае дали след някакъв период от време няма да ви се наложи да излезете извън рамките на тази сфера или пък да привлечете други партньори, които продават други продукти. И в тази връзка нека да ви кажа какви са обичайните подходи. Избор на кратка дума, която има някаква символика и звучи добре. Пример за това е Блас. Блас е бранд, който създава ръчно изработени луксозни домакински дъски, Зарязане на различен тип продукти. Аз лично познавам създателят на този бранд, който е участвал в нашия подкаст. Може да чуете епизода, ако чукнете на инфокартата над мен. Но това не е толкова важно в момента. По-важното е, че за него тази дума има някаква символика. Тя означава преход от турски язик и звучи много добре, кратичка е, запомня се лесно и той е избрал за име на своя бранд. Друг подобен пример, между другото, който сега ме хрумна е Мази, което означава заедно от гръцки язик, кратичко, звучи добре на български язик и е супер подходящо за бранд. Подход номер две да създадете вашето име, като комбинирате различен тип букви или пък комбинирате две думи, като тези думи, разбира се, могат и да бъдат съкратени. Пример за подобно нещо мога да ви дам с един бранд, който намерих в онлайн пространството, Колелиба. Това са хора, които създават малки подвижни къщи на колела, които, както те са написали на сайта си, Думата на техния бранд е напълно измислена и означава колиба на колела. Колелиба. И тъй като в нашата поредица всъщност ние наистина ще създадем един онлайн магазин и един бранд на продуктите на моята позната, всъщност аз реших наистина да създам име, което е комбинирано от две думи. Art Mac или Art от артист и Mac от магазин. Art Mac. Сами виждате, че това е доста общо име не е свързано по никакъв начин с мъх, с картина или пък нещо друго подобно, което означава, че в последствие всъщност ние ще имаме възможност да развием този бранд и да включим и други продукти, които разбира се са свързани с изкуство, с арт. И тъй като нещата, които ще ви покажа от тук нататък са малко по-специфични, предлагам да се прехвърлим на моя компютър, за да ви ги демонстрирам. Тук е мястото да ви кажа, че тази поредица се излъчва със съдействието на нашите приятели от Сетъл. А какво е Сетъл? Setnal е платформа за онлайн разплащания, която можете да използвате дори и ако нямате онлайн магазин. Един от начините да получите плащане чрез Setnal е като изпратите QR код към своя клиент, с сканирането на който той може да ви преведе към вашия акаунт. Друг начин е като изпратите така нареченото искане за плащане към телефонният номер на клиент и той само с плъзването на един пръст преведе парите към вас. Голямото предимство на подобен тип разплащане е, че си получавате парите веднага след транзакцията. Не се налага да чакате клиента да отиде до корейската компания да си вземе поръчката и чак тогава да получите превод. След като сме вече на моят компютър, нека да ви покажа как да запазите едно от най-важните и най-ключови неща за вашия дигитален бизнес, а именно вашия домейн, вашия дигитален адрес. Защо е толкова важен? По една проста причина. Да речем, че в момента стартирате онлайн магазин за продажба на картини от скандинавски мъх. Но на някакъв по-късен етап този Адрес този ваш магазин прерасне в Marketplace платформа, в която продават много търговци. Или пък решите да го промените и да направите медия, в която да говорите за творци и за ръчно изработени продукти. Домейна ви не се променя, променя се бизнес модела. Но тъй като ние сега сме тръгнали да правим онлайн магазин, ще трябва да си изберем домейн за нашия онлайн магазин. Както вече ви казах, спрял съм се на името Artmac, затова имам няколко опции. На първо място мога да си избера artmark.com, net, orga и други подобни. А също така мога да се избера и домен, който е BG, което вероятно ще направим, тъй като ние на първо място таргетираме българска аудитория и български клиенти, а второ, Artmark е популярно словосъчетание и вероятно популярните домени като com, net и други подобни ще бъдат заети. Но нека проверим, за да мога да ви покажа как се случват нещата. Отиваме на един сайт като GoDaddy, където изписваме в сърча art mac.com Search domain И да, виждаме разбира се, че той е заед, не е свободен. Малко по-дълбока проверка може да ни покаже кой е собственика и ако няма нещо конкретно на него и няма развит бизнес, който стои зад него, всъщност ние да го закупим, но вероятно той ще струва много пари, което не е нашата цел в момента. Разбира се, тук винаги стои възможността да добавим някаква кратка думичка около ArtMac, наименованието ArtMac, като например artmacbg.com, защото ние сме в България, или пък artmacshop.com, но на мен тези варианти не ми харесват, предпочитам да е изчистено нещо си. Сайта, разбира се, не предполага и други варианти, като artmacfun, Fun, ArtMac Pro, Artmac, Bis, Artmac, VIP. Ако на вас някой от тези домейни ви харесва, това е а, ваше право да, ги, да си ги вземете, но аз не харесвам нищо от а, тук посочените предложения, а и не ми харесва да речем да добавя Artmac Shop, който ето виждам, че е свободен и мога да закупя, но това не е опция за мен. Затова отивам на Регистър BG, от се закупуват BG домейни. На първо място трябва да се направи една малка справка. Прави се от справка artmac.bg Дали е свободно? Попълвам кода от изображението. Покажи. Да, artmac.bg е свободен домен, което означава, че мога да си го взема. Отивам на заявяване. Изписвам отново artmac.bg е избрано. Добави в кошницата. И ето, че имам възможност срещу 58,67 лева и 67 без ДДС, да се издобия с този домейн. Въвеждам отново кода от изображението, натискам да продължи и ето, че влизам в а, така наречената процедура по закупуване на този домейн. Тук имате възможността да запазите домейна, след като минете престъпките за регистрация, да запазите домейна в рамките на един месец, без да го плащате и без да го закупувате. Това е в случай, че размислите или пък вземете решение да смените домейна, да смените името с нещо друго. Но в момента, в който изберете вашето име, проверете за това дали домейнат, който искате, който съответства на вашето име, е свободен и вие може да си го вземете. След като вече се здобихме с домейн и знаем, че сме една стъпка по-близо до нашия онлайн магазин, предлагам да направим едно малко визуално изображение за наше лого, за наш графичен знак, който ще използваме. Предварително трябва да ви предупредя. Аз не съм дизайнер, Буквално съм графичен инвалид. Ще използвам един много елементарен тул, който ще ми помогне да си направя лого. Като разбира се, това лого, вероятно много от вас ще кажат, че е доста елементарно, но, както казах, всеки е започнал от някъде и аз целя да ви покажа как да стартираме един бизнес максимално ефтино, изгодно, бързо и ефективно, а не как да изхарчам много пари. Разбира се, че мога да отида при някои специалисти да поръчам най-скъпото лого на света, но това не е целта на нашата демонстрация. Ще използвам Canva. Canva е графичен инструмент, който е безплатен. Има и платена версия, но има и доста добре развита безплатна версия. Много от нещата, които ще ви покажа, може да ги ползвате чрез безплатната версия. Запознайте се с възможността на Canva, дори си намерете туториали в YouTube, тъй като това е много богат инструмент и могат да се правят доста неща с него. Дори платената му версия не е чак толкова скъпа, около 20 лева на месец, така че може да преминете и към нея в даден момент. Сега, за да направим нашето лого, нашият графичен знак за нашия бизнес, отиваме в търсенето, пишем лого и ето ни варианти. Това, което можем да направим е да преминем през тези варианти, да се спрем на нещо, което има графичен елемент или пък не допада като композиция, като вариант и а, да го изберем. След което можем да го модифицираме, като разбутаме съответни елементи, сменим името с това, което сме избрали, променим шрифта, променим отстоянията и много-много други неща. Аз лично се насочвам към нашето лого, тъй като вече съм се спрял на нещо. Пак повтарям, аз съм графичен инвалид и изобщо нямам претенции, че това нещо е някакво велико лого, но на мен се ми харесва като нещо, с което мога да стартирам. Има си два елемента, думичката Art и думичката Mac и на мен ми е напълно достатъчно. От бутона горе мога да сваля това изображение в различни варианти и като дори мога да го сваля с прозрачен бекграунд, като после ще ви покажа къде ще го използваме това, което ще свалим. Една от следващите важни стъпки, които трябва да предприемем, след като вече сме избрали нашия домейн, направили сме си лого, е всъщност да си запазим нашите социални канали. Какво означава това? Трябва да си направим страница във Facebook, трябва да си направим акаунт в Instagram. Тези стъпки са сравнително лесни, но аз много набързо ще ви ги покажа. Фейсбук страницата се създава през личния профил на всеки, който има Фейсбук. Отива на Pages. След това от менюто в ляво избира Create New Page. Тук може да даде име на страницата, категория на страницата, кратко описание. След като създадем страницата, имаме възможност да променим кавър фотото. Това е голямата снимка, която стои най-отгоре в страницата. Също така можем да сменим и профилната снимка, където най-редно би било да поставим снимката на нашето лого, което вече си създадохме. Ще отида директно на страницата, която вече съм създал за ArtMac, за да ви я покажа. Има нещо важно, което искам да ви обърна внимание. Ако отидете на Edit Page, тук може да коригирате името на вашата страница, ако се изписва с различен шрифт, малки или големи букви. Също така, юзернейма. Юзернейма е много важен, тъй като той се изписва веднага след facebook.com на черта. В нашия случай аз съм избрал да е artmac.bg. Можете да оправите описанието, разбира се, да смените категорията, да добавите контакти и много-много други неща, които са важни, за да могат хората да ви намират. И второто важно нещо, което ви препоръчвам да направите, е да поканите максимално много хора да използват тази ваша страница, приятели, познати. Аз лично бих взел URL-а на страницата и бих изпратил лично съобщение на повечето си познати. Здравей, това е моят нов бизнес. Канете да бъдеш част от него и да споделиш за нещата, които ще се занимавам с него с твои приятели и познати, по този начин увеличавате шансовете да натрупате последователи на тази страница бързо, защото тези последователи ще ви трябват в последствие. Горе-долу същата е и процедурата по отваряне на Instagram аккаунт, като разбира се трябва да дадете sign up, да изпишете имейл, имената си, парола разбира се. Аз отивам директно на готовият аккаунт, който вече съм създал и тук има отново две важни стъпки, които трябва да направите. Първата е да минете през Settings и да направите всички настройки за това профилът ви да изглежда максимално адекватно, т.е. отново да заложите профилната снимка, логото, което направихме, да направите описание и всичко, което е необходимо, за да може един профил да изглежда така, както трябва да изглежда, разбира се. След това да последвате хора, които са във вашата сфера, приятели и познати дори, и отново да изпратите съобщение на хора да посетят вашия профил, тъй като това е още едно място, което ще използваме да споделяме съдържание и по този начин да вкараме трафик в нашия онлайн магазин, което ще ви покажа как се случва в следващите Епизоди. Мисля си, че това е напълно достатъчно като информация за днес и с това можем да сложим край на първият епизод от поредицата Електронна търговия за творци. Напомням ви да бъдете максимално активни и да оставяте своите идеи и въпроси като коментари под това видео, за да може следващия път да им отговорим и да бъде максимално полезна за вас тази поредица. Ще се радвам, ако разгледате ресурсите, които съм ви подготвил в описанието на това видео, защото смятам, че са много полезни. Аз съм Никола Ючев ще се видим в следващия епизод на Електронна търговия за творци.